Здравейте, аз съм Вероника, на 20 години, от Габрово съм и участвам в този проект, защото той за мен е една сбъдната мечта. Като му агне заблея цяло му стадо разбрея. Pusta mladost, maмо, pusta mladost. През 2012 година участвах в национален конкурс за есета "Моите идеи за България", организиран от онлайн парламент със съдействието на фондация Фридрих Еберт. В този конкурс, в своето есе за първи път всъщност представих своята идея за създаване на мрежа от приемни села, в които младежи да живеят известно време и съответно да придобиват определени знания и умения. От дистанцията на времето сега, 4 години по-късно, ми е много лесно да кажа, че съм намирала всичко това за напълно осъществимо, но истината е, че то успя да стане реалност заради хората, които участват. Заради тяхната подкрепа, заради тяхното участие, заради готовността им да се впуснат в едно приключение, което да търсят себе си, да търсят другия, да търсят родното, да търсят дори за някой смисъл на живота. И именно това според мен направи преживяването възможно. Защото хората казват, и сам воинът е воин, но не може сам човек да изгради модел на взаимоотношения. Не може на сила да отвори чуждо сърце, не може да сложи там чувства. Това може да стане единствено с вярата, мотивацията и изключително силното желание на участниците. И за моя радост това се случи. И аз виждам да се случва отново и отново всяка година. Призовавам всеки един, който има възможност, най-вече и желание да участва, защото, пак казвам, няма къде да се видят тези неща. Примерно, както сме запланували, правене на доматено пюре, обикаляне на природата по екопътеки, бране на домати, ако искате, не да се купуват от пазарите и така нататък. През годините какво друго ми се е случвало? Доене на различни животни, разходка с кон, неща, които се заслужава да се изпитат, заслужава се да се видят. На немски една дума, гая, означава много яко. Прекрасно. Забавно. Разнообразно. Незабравимо. Уникално. И вълшебно. Според мен е много забавно тук на село и аз даже искам да живее като старите, като миналите хора, като дядовците и бабите ми. Аз опознах себе си като човек, като личност. Аз пораснах, макар и за толкова кратко време,
опознах останалите доброволци, защото втората смяна, на която участвах, беше изцяло от доброволци на Младежкия съвет по наркотични вещества. Ние се сплотихме още повече, опознахме се в една друга среда, всеки отново показа своята загриженост и урока ми, който ще запомня е, че винаги към всеки познат или непознат трябва да се отнасям с уважение. Аз непрекъснато говоря общо взето за приемиме на село и след миналата година доста мои приятели имат желанието да се запишат, защото това е нещо различно, нещо, което не можеш да видиш в големия град. Тук е спокойно. Това, което правим ние като работа, смисъл ние ставаме сутрин рано към 8 часа и почваме да работим, ние го правим задружно. Смисъл ние питаме как да става, нали? Тоест някакси ние се мотивираме. Тоест специално аз, например, като дойда сред природата и се мотивирам от това. В смисъл, мен просто така отвътре ми идва да започна да работя, да правя някакви неща и смисъл не мога да стоя на едно място задълго. Инициативата задължително трябва да продължи през годините, защото повечето млади хора са затворени в града и са забили пред телефоните си и нищо друго не ги интересува, освен социалните мрежи, Фейсбук. За мен тази инициатива трябва да продължи и ще е много хубаво за тези млади хора, които искат да научат всъщност какво представлява селският живот, какво представлява да си сред природата, буквално сред едното нищо и да се изхранваш с това, което сам си направиш. Наричам приемиме на село инициатива понякога, но всъщност за мен това не е инициатива. Това е една мечта, която с помощта на много хора се превръща в още по-хубава реалност дори. Това, което за мен е най-ценно, че приемиме на село всъщност разчита на едни позабравени, но много истински, много същностни лостове на добротворчеството, на помощта, на безкористността, на желанието за комуникация и заедно да постигаме някакви неща. И това за мен е най-ценното, че не лежи на финансовите пречки, не лежи на организацията толкова, колкото всъщност на сърцата на хората. И затова според мен всичко си струва. Струва си усилията, струва си да търсиш финансиране, да търсиш подкрепа, да търсиш одобрение дори от хората, защото това, което всъщност прави приемиме на село, не е нито документацията, нито хартията, това са хората, които участват, които го сбъдват. И това за мен е най-ценното. И когато се опитам да се върна 4 години назад и да откроя кои са най-важните за мен неща, аз си давам сметка, че това са две неща. Това са самите хора, които видях, които опознах, които виждах пред мен да разкриват най-доброто от себе си. И на второ място това са самите взаимоотношения и уроците, които можах да видя и да науча на село. Втората година участвах в село Съботковци. Там бяхме в къщата на дядо Митко и баба Таня, но за жалост дядо Митко се спомина, но оставам само с хубави впечатления и хубави спомени от него на това, което той ме е научил, никога няма да го забравя. Надявам се и всички, които бяхме там. Малко ме е трудно, защото това, което се случи, не съм го очаквала. Излезейки от църквата, видях дечицата. И никога няма да се прави, как ги видя. Не плачеха, не дойдоха, не се хвърлиха на мен, но просто виждам, че те също страдат. Тогава, може би, разбрах, че те наистина са ни приели като близки хора. И те тъгуваха за него, така както тъгувах аз. Благодарение на възрастните хора аз се убедих, че всъщност независимо от годините, независимо от мястото, независимо от живота, ценните неща за всеки един от нас си остават същите. Ние държим на едно и също нещо, ние търсим едни и същи неща
И може би проблемът е просто, че младите сме позабравили пътя как да ги намерим. И тези възрастни хора много тихо, много спокойно, с много любов, напълно неусетно дори за нас, успяха да ни върнат увереност, че ще намерим отново пътя и че ще ги намерим. Че ако станем по-искрени и по-добри, света ни наистина ще стане по-искрен и по-добър. И може би нещо много интересно, което наблюдавам вече 4 години, е каква метаморфоза преживяват самите внучета на заем. Първоначално, когато стъпят на село, ако все пак са имали някакви опасения и притеснения, много бързо им се налага да ги забравят. Много бързо им се налага да предизвикат себе си. Повечето от нас са надмогвали много свои страхове, от най-битовите за домашните животни до някакви много вътрешни, свързани с общуването с другите. Надмогвали сме себе си, преодолявали сме предизвикателства и спънки, които не сме смятали, че можем да преодолеем. Предизвиквали сме се, откривали сме нови неща за себе си и за света. И смятам, че всички ние сме заобичвали повече и хората, и България, защото, както знаете, има една приказка "Опознай, за да обикнеш". И смятам, че с всяка своя частичка усещахме това. През разказите за младините на бабите и дядовците, през търкулналата се сълза на спомените, през това да ходим с бабата да храним кокошките или пък да доим козичката, докато се опитва така вещо да ни напътстват как става това. И през дядовците, които все намираха как да ни изненада с някой малко подаръче, като грозд от асмата или пък уханно букетче от цветя, или пък с някой много поучителен разказ за живота, който ни предават със страшно много мъдрост и любов, докато най-често кръстосваме селските улици и търсим къде пак се е заговорила бабата. И искам да споделя, че това, което видях на село, тези отношения между възрастните хора, между самите тях, са много успокояващи. В тях има едно чувство за правота, за чистота, за дълбочина. И мога да кажа, че поне за мен, и доколкото видях и за останалите внучета, това ни навеждаше единствено мисли как си мечтаем един ден да бъдем точно като тях. И вече не ни е яд какво са преживели през живота си, през какви перипети са минали, не ни е яд как живеят възрастните хора сега. Мислим си единствено, че един ден ще ги няма и че наистина искаме да станем хора като тях, да успеем да чувстваме и да правим нещата по техния начин. Много се надявам да успеем, защото в сърцата на всички ни остана едно дълбоко преклонение, възхищение и една топлина, която вярвам, че ще ни грее много дълго напред. Честно казано, не знам кое е по-трудно. Да отидеш на село като внуче на заем, да оставиш времето, комфорта си, да отидеш към неочаквани неща, без да знаеш какво те чака, през какво ще минеш, или да си тръгнеш всъщност от село и да се върнеш към своя свят, който вече нито ти се струва свой, нито ти се струва толкова интересен и истински, както преди. И забелязвам, че след като се върнем в другия свят, света извън селото, не го чувстваме толкова като наш. Се търсим връзката с бабата, с дядото, с селото, търсим я в телефонния разговор, след който някакси искаме да хванем раницата и да тръгнем към село. Търсим я дори в уханието на цветя, когато минем покрай някоя градина. Търсим връзката в домашните зеленчуци, дори които по случайно сме открили в някой квартален магазин. Не спираме да търсим тази връзка и поне за себе си знам, че накрая аз се откривам в сърцето си. Още с пристигането децата звънят по телефоните на родителите, за да кажат, че отново искат до година да дойдат и са много доволни, дори още приятели да си водят. И през цялата година имаме контакти с тях по Фейсбук, по телефони, всякакви съвременни комуникации са в действие и се чуваме по всякакви поводи, рождени дни, празници, по Коледа и за всичко така поддържаме си този контакт през цялата година. Винаги за празници се поздравяваме и то по този начин, по който се поздравяват близки хора. Благодарение на
тази връзка с селото, с приемните баби и дядовци, всъщност самите внучета помежду си изградихме много стабилни приятелства. И може би не толкова, защото като характери сме си допаднали, колкото че сме открили една голяма страст, някаква истина, която ни свърза. И аз си представям как някой ден всички ние ще разказваме примерно за първия път, в който сме цепили дърва и някой от нас не е оцелил дори дървото, как баба Пенка ни е учила да правим палачинки от издоеното от нас мляко, как ни е давала да вкусим от домашното сирене, как дядо Иван ни е учил да плетем хамаци, шапки, как сме участвали в краденето на булка под указанията на дядо Добри и дядо Цветан. Много неща са. Представям си как, например, разказваме как сме научили за голямата разлика между клин и пататник и как се готвят, как дядо Прода ни посреща като негови внучета с прословутия си сладък салам и пърленки и как ни звъни периодично да ни чуе как сме, макар че гузно се сещаме, че ние сме забравили отново да му звъннем, за да проверим той как е. Ще си спомням дълго време как дядо Киро и баба Цецка ни разказват за своята любов и как над половин век вече са заедно и все повече и повече се обичат, макар трудностите на живота. Така че смятам, че всички имаме страшно много спомени от това преживяване, което не просто ще запазим в себе си, ами ще разказваме като най-скъпи неща на своите деца един ден. Бабите и дядовците получават много радост и надежда. Значи, много хора казват, че това младо поколение не ставало за нищо, но това не е вярно. Заслужава си. Значи това ще кажа, заслужава си, защото не само ние ги учим, децата също ни учат. А най-хубавото, което е, че този негативизъм, който има нашето поколение към по-младите и това, че те искат да излезат от държавата, това, че те не искат да работят и това напълно това нещо не отговаря на истината. Има надежда, докато ги има тези деца.